Hello again, friends. Today we're going to test the myth if you can stop oil leaks with simple soap. Hop, hop, hop. Стига, то вярно ще спре. Това не е смисъл, че се чака. А? Аз стига, ти направо не скри шапка за човек, то вярно спре. Аз го последно не вярно за тебе. Колко вече месеца нищо? Ей, ей! А, стига!